Засрамени с ръка. Искате ли да ви помогнем с нещо? Оболак, ако имаш да мога да ги обуя. Взимам ги веднага, само да ми станат. По едно на пръстче. Съмнявам се. Сред нощен час целувате очите и плаках. Сънувахте до мене сред нощен час. Целувахте очите и плаках аз. Сърцето ми сгаря безумен план. Къде да те намеря и аз не знам. Сърцето ми изгаря безумен план. Къде да те намеря и аз не знам. Много пати и мутики. Колко струват мутиките? 20 лева. 20 лева? Да. Защото чувам, че били кът. Хората много ги търсили. Търсят се? Търсят мутики. Да. Искали да работят, ама нямало мутики. Да. Вярно? При мен всичко има. То хубаво има, ама купуват ли? Купуват. Мутики. Мутики всичко. Ще почнем да правим кирките от другата седмица. Какво ще правите? Кирки. Кирки, да. Кирки, лопати и мутики. Мутиките върват най-много. Вървят. И аз тъй чувам, хората имали голямо желание да работят, обаче няма ли мутики? При мен има всичко. 20 лева. 20 лева бройката. Успех. Мерси. Та стига сте се оправдавали, че сте нямали мутики да купаете. Хората продават за 20 лева мутики. Само желание да има да копаш. А чорбата от киселото зеле, за какво му е се ползва? Кой за какво че иска? Носят се градски легенди, така че за махмурлук много добре. Бульон трезвет, ли? Бульон трезвет действал. Има ли нещо вярно? Ами не съм го пробвал. На толкова с години един път ли не си се напил? Напил съм само пъти, не съм пил зеле.
10 години си е първи клас. Културен циганин, грамотен циганин. 10 години първи клас. 10 години си е първи клас. Сигурно си го изучил вече. Първи клас. Значи, както трябва да съм го така. И сега за децата да им показвам. Ама ти нарочно го повтаряше първи клас, защото ти беше хубаво да си първокласник. Да, първокласник да съм. Ага. Точно така. Тук ще стане голям клиздач. Ударихме политиката, сега да го ударим на музика. На музика, да. Ама нещо тъй вълнуващо, като слушат, като чуят да станат на крака и да ви се поклонят. Ти откъде си казваш? Градец. От Градец? То Градец са най-хубавите хора. Градец. Балкана ражда хора. Полето тикви. Полето тикви. Той те научи на гайда. Дядо ми, той ми поръсти. И кой ти купи първата гайда? Първата гайда аз се откранах от дядо ми.